отново пас към Иво Михайлов. Овладява възможност за Пирин. Какъв? Спас Георгиев. Сам срещу Любенов, Спас Георгиев. Христов, Антон Карачанаков стреля. Добра намеса на Христов. Хендерсън връща топката в наказателното поле. А и на стреля. 2 на 1 за Пирин. Хендерсън. Добро подаването за Джон Кристоф. И на той вече в наказателното поле. И още... Николов. Хендерсън. Още един дълъг пас, този път към Станислав Манолев. Хендерсън. Центриране, Манолев не успя да играе с топката. Засуетиха се и Станислав. Иначе това, което можем да отбележим, че няма промени на почивката в нито един от двата състава. След секунда ще ви запозная с един из аторките. Точно сега ще стане това, тъй само, че Иван Митрев не разбра намеренията му. Трябва да кажем, че 6 мача изиграл от началото на сезона Пирин като домакин, 5 в първенството и 1 за купата. 5 победи от тези 5 мача във втора лига. И реално единството поражение пред собствена публика беше в двобоя за купата срещу Берое. Споменато 3 на 4. Но Пирин е освен всичко друго и много резултатен в домакинствата си. Един час игра, корнер в полза на Пирин. 1 на 0 за домакините. Да видим сега това центриране и гол. 2 на 0 за Пирин. Чудесна изява. Скарабелов. Там сега в Овче Купел в полузащитата фурор прави Питър Макриус. Най-вече чрез... Пъти са били в подобна ситуация да водят уверено в резултата. Така че те отлично знаят как се съхранява подобен аванс. Тук флага остава, всъщност сега вече, флага е вдигнат. Засада на... Бе осуетена от Венцислав Керчев. Хубаво подаване към Преслав Йорданов. Той се опита да прехвърля Светослав. Хендерсън. Засада обаче. Хендерсън. Хубаво центриране на Конър Хендерсън. Диан Молдованов обаче пак е човека, който... Иван Иванов, както и по-опитните Джунейт Яшар, Иван Винков, Виктор Митев, Иван Вълчанов, Петко Цанков, нападателя
Владислав Мирчев и Радослав Вайчев. Технична игра сега. Санчес по Роберто. Конър Хендерсън. Исуф. Хендерсън. Диагонален пас на тясно. Лош контрол. Хендерсън. Карачанаков. Успя да задържи топката. Много Карачанаков. Още едно центриране към Преслав Игнанов и нищо след него, но пък все пак Спас Гюрган. Заключителни секунди на първото полувреме. Един от последните шансове за Пирин да атакува. Спас Георгиев. Манолев. Хаджиев не можа обаче да намери Живко Петков. Хендерсън, Попев, пак Конър Хендерсън. Паса е за Преслав Йорданов. Нямаше засада на Преслав Йорданов. Ряховица има един гол. Да, той е във вратата на Пирин, но не донесе точка в ответния матч между двата тима. Ето ги тези влизания на Караченаков навътре, но сега е много далеч от вратата, за да стреля. Хендерсън. Прекрасен пас Хендерсън, много разумно. Арханисов. След официализирането на шампионската корона за Пирин във втора лига, очакванията на феновете са, че Пирин ще спечели, ще отпразнува този повод по подобаващ начин. В септември обаче има други планове. Хендерсън. Карачанаков. Това се забелязва като практика от началото на второто полувреме. Идеята на Пирин по-често вече да действа от ляво през зоната на Карачанаков, а не толкова често от дясно, както беше през първото полувреме. Арханисов. Стигна летвата с първия си много силен сезон като футболист на Славия. Карачанаков върна назад към Манолев. Хендерсън. Сега Станоев е с топката, търси наляво. Свой съотборен Хендерсън продължават постепенно да разиграват на късо разстояние орлетата. Карачанаков вече от дясно.